Аз съм Борис Карашев. Искам Мариана Тодорова през новата година да ми я донесе Дедо Мраз и да се ожена за нея. И за това тук пред телевизията и пред цяла България и правим предложение за женитба. Искам това момиче Дедо Коледа да ми го подаря и другите подаръци считам, че са ми излишни. Дори Мерцедес и Дедо Мраз да подарява и Дедо Коледа да подарят. Не са ми претребали. Аз Маранка си обичам и само не искам за новата година да ви я подари Дедо Мраз или Дедо Коледа. Не знам така кой от двамата го има. Много така, нали. Надявам се приказките да са истина и да си получи Маранка за новата година. Като подарък, защото я заслужавам. Вече 2 години и се молим и ревем за нея и не знам какво правим за нея.